песента си мислих за няколко неща едновременно. През тези години толкова много големи ансамбли, за жалост, се разбиха. Не знам какво точно стана с ансамбъл Сивия Войвода, но разбирам, че тези музиканти, които в момента свирят, са се отделили оттам и са навлезли в Народното читалище. И нека да е, а в Народно читалище самообразование. Много хубаво. Продължавайте и така да свирите, да съпровождате музични певци и певчески групи. Лъчно ми е за ансамблите, но трябва да се справяме с тези ситуации по някакъв начин. Другото, за което си мислих, през цяло време, както е тръгнало предаването Бреговица. Бреговица или е Браговица? Аз си го знам Бреговица. Сега ще разберем истината от Красимира Дончева, която ще разкаже за читалището, за неговите успехи. Краси е секретар на Народно читалище Самообразование. Много те моля да започни с това сложно звукосъчетание. Защо читалището е самообразование? И не бъркате ли, когато ги измисля? Много... На 21 януари 1921 година будни родолюбиви лефиджийчини, както тогава се е наричало селото, са учредили лефиджийско читалище и самообразование. Още от тогава датира името Самообразование 1921 година. В този анонс искам да разкажа, ако е възможно, легенда за името на селото. Село Браговица е разположено в подножието на Стара планина, на северния бряг на река Лефиджа. Първоначалното му име е било Лефиджи. Стара легенда разказва, че селото е било турски чифлик. Бе имал дъщеря Лефие, която се влюбва в българин. Родителите им не разрешават на двамата влюбени да се съберат заради религиозните им различия. Тогава девойката застава на брега на реката и се хвърля и се удавя. Тогава реката носи нейното име Лефиджа, а селото Лефиджи. Преименувано е на село Браговица, защото се намира на брега на реката през 1934 година и от тогава носи името Браговица. Браговица. Това е окончателното. Браговица. Красиво звучи. Да. Аз за читалището може да разкажем край на кратичко. На учредителното събрание първият председател е Петър Караиванов. Читалището обогатява културния живот в селото, съхранява и развива народните обичаи. През 1954 година започва строежа на сградата на читалището. Изцяло е построена с доброволния труд на хората от селото. Сградата се издига гордо в центъра на селото и впечатлява с красивата си архитектура. Месец април 1961 година се открива спешно тържество. С построяването на новата сграда започва да кипи буря в обществен живот. Укрепва и се развива театралния състав, наброява 16 души, ръководени от Тодор Игнатов. Поставят се по 4-5 песни на сезон. Съставят битова група за автентичен фолклор, по-късно разраснал като ансамбъл. Жънат успехи по всички сцени на околията. Но само за 7 секунди през 1986 година селото се превърна в развалина от земетресението в Снежишкия район. Едно от най-пострадалите села в общината е Браговица. Земетресението остава без покрив, стотици домакинства, съборена е църквата Свети Димитър. Читалищната сграда е разрушена. Пострадало е и училището. Културният живот замира. За огромно съжаление, сградите на църквата и читалището и до днес не са реконструирани. Въпреки големите трудности, духът на браговчани не угасва. Читалището и библиотеката ползват няколко помещения в сградата на кметството. Една голяма стая се използва и за библиотека, и за читалня, и за репетиционна на битовата група. В нея е подреден и етнографски кът. Съхранен е целият библиотечен фонд. По проект читалището спечели компютър, който се ползва почти от цялото население на селото. Битовата група е възстановена преди 5 години с доброволни дарения и труд са изработени костюмите на жените, които ги виждате в момента. Днес те женат успехи не само на местно ниво. Лауреати са на много престижни награди и грамоти. Да се надяваме, че он е огън, он е живец, който го е имал в нашите дядовци, бащи и в нас, ще го предадем на нашите деца, а те на своите.
и никога любовта към родното читалище няма да угасне. Ние, самодейците при Народно читалище Самообразование 1921 година, изказваме сърдечна благодарност и признателност към Красимир Иванов Коев, Илиян Иванов Маринов, Игнат Тодоров Игнатов и Николай Минчев Върбанов за финансовата помощ и гражданската съпричастност към нашето дело и изкуство. На тяхната помощ и подкрепа дължим възможността да присъстваме днес тук във вашето красиво предаване. Благодарим им за тяхната щедрост и доброта. Им желаем здраве, дълголетие и благополучие. Госпожо Асенова, понеже ние сме първите участници от нашата община в вашето предаване и сме част от община Стражица, искам да ви подаря плакет на община, с герба на община Стражица за мен. Давам сметка, че от община Стражица за първи път при нас стигат гости. Затова сте ни много добре дошли. И се надявам на по-чести срещи и не само с певците и музикантите от вашето селище, но и от околните. Вероятно ще осъществим по-тесни контакти с нашия приятел Петър Георгиев посредством неговата архивна творческа помощ. Той ще бъде и конкретната връзка. Разбира се, всички от тези таланти, които вие отглеждате, които съхранявате, са добре дошли и винаги по-българско. В този момент ми се иска да отправя апел от екрана на Национална телевизия СКАТ. Не бихме ли могли да направим необходимото, за да съградим читалището и преди всичко Божия храм? Дали трябва да ви оставим така, това състояние, толкова време след земетресението? Чуйте ги как пеят, зарадвайте се на песента им. Може би там, в салона на читалището, там, около храма Господен, където правим съборите, празниците си, песента им ще звучи много по-силно, много по-внушително, както и сега. Певческата група на Бряговица ще поздрави всички онези, които правят възможност тук, в тези тежки дни, това трудно време, да отглеждат фолклора, да съхраняват традицията и поздрав към всички вас с Велино Радомари.